носи земния живот. Имате ли щастие в брак? Нали вчера се върна? Къде отиваш сега? В Каспичан? Имате ли работа, в която да бъдете сигурен и доволен от себе си? Ти не се вписваш в новия формат на вестника, затова те повикам. Прочетох обявата ви. Да, господине. Там пише отсичане на глави. Да. Имате ли деца, които да са ли признателни? Вярвате ли на хората? Сам разбирате, че не можем да допуснем всеки любопитен да врен усла си наоколо. Кога ще имаме статията? Скоро. Точно така. Вие вече вярвате. Вече сте част от чистата свобода.